Втория така важен акцент в нашето предложение е осигуряването на финансиране на допълнителни автомобили, закупуване на нови автомобили за МВР, които в последствие да бъдат включени в тая дейност и да осигурят устойчивост на резултатите. Искам да кажа, че в МВР от 2008 година не са купувани нови автомобили. Автопарка е изключително устарял и разходите за ремонт на новите автомобили надхвърля така разумните суми, които са необходими дори за закупуване на нови такива. Ние вече имаме рамков договор. 297 автомобила март месец ще бъдат доставени. Понеделник или вторник ще може да се види един от тях така, както ще изглеждат новите автомобили. И преценяваме, че ще бъде от изключителна полза в следващите месеци да има допълнителен брой. Планирали сме около 300 други нови автомобили, за да се възползваме и от възможността на рамковия договор, за да можем да подсигурим ресурсно полицията. Средствата, които се надявам да одобрите, ще бъдат отпуснати основно за гориво за патрулирането, могат да осигурят присъствието на 1140 автомобила, които всеки ден могат да изминават допълнително до 210 км.